Мислих, че е само един. И отзади беше един, другия беше от там, дето ме звезда. Направо му пуй с Джекса. Дайте ми също това. Това е единственото, което работеше. Абе, сам съм с бомбата, бойс. О, да, те я нападат. Бати, стря бата и убие един. Там е, съже. Те са двама, бе. О, бати, той няма мърден човек. Идея ли пън. Его! Излезе, че ти да го ударих. Как ще Какво не става? Ти много бързо такова, бе. Много бързо налазят, бе.